Сега ще ви представя един примерен нощен режим. Започваме с почистване на кожата. След това нанасяме олиото и най-накрая нанасяме крема. Кремът не е задължителен за хората, които са с комбинирана и мазна кожа. Те могат спокойно да го пропуснат. Олиото ще побие бързо от повърхностния слой и кожата няма да е мазна.